Уважаеми зрители, точно това ще чака Етър. Жан-Марк Тигуе. Неговото подаване, то стига до Карсела. Знаем колко опасен той се топката в крака. Пак центриране на Тигуе, Анатолий Гостилов е изправяне, което означава 1-0. Мартин Величков. Да видим кой ще изпълнителя. Удар на Антонислав Йорданов, топката. Оле, господар на ситуацията Георги Александров. А сега много сериозна опасност за Арда. Етър напредва с топката в крака. Това е един момент, в който може да се извърши тактически фал. Отлична възможност сега за Ендурен. Съжалява Антоний Господинов. Тиги изпита, нямаше как да сбърка. Етър в крайна сметка ще спечели мача, след като повежда в третата минута от даденото продължение. Истинска еуфория и по трибуните, и за футболистите на Болярите. Казах ви много този сериозен